лапичката. Я дай тук. Пръстчето не го пъхна там, където трябва. Готово, измъквам. Ето го супер. Всичките пръсти в това ги слага. И на вкус е добре. Че слага като оконче. Като конче. Магаренце! С гриба. Виж какъв е сладък. Вкусния палец. Вивчо, Бори. Бори. Бори! Бори. Бори! Борче. Борче. Вкусно! Какъв си сладък. Видите какъв е хубав Андреянчо. Плаче от това. Че интересно. Другия палец опитай. Как скитриш? Ама такова нещо до сега не е виждал и виж колко Не е интересно реагира. да Да. съм го слагала още. Много е интересно. Те уния много манинки, няма ли да са? Ето ние ги взехме, не знам. Те са разтиковани. Дай да махнем сега ръкавичките, за да можеш да бърникаш. Пускаш?